Здравейте отново с въпроси, които сте ни изпратили, скъпи приятели. Васил Тодоров пита защо според мен Фернандо Алонсо е успял да спечели само две световни титли, а не повече, като знаем неговите способности и начина да излича 110% от колата. Можем ли да очакваме, че все пак ще стигне до жадуваната трета титла с екипа на Рено Алпин? Според мен това, че Алонсо не успя да спечели трета титла, в огромна степен се дължи на, отново, както обикновено отговарям на подобни въпроси, на няколко фактора. Но от всички тези фактори в много голяма степен значението на шанса не бе в негова полза. Смисъл, не можем да търсим, мисля, че съм го казвал и друг път, но не можем да търсим, примерно, някакъв много дълбока причина за това 2010 година да не стигне до титлата в хода на шампионата. Да, имаше грешки от негова страна, но имаше грешки от страна на съперниците му, от страна на Ферари. Но тогава, когато трябваше да се решава самата титла в Абу Даби, аз няма да забравя, в прес-центъра бях и с съпругата ми, беше много интересен уикенд в цялото така развитие в събота, в квалификацията и всичко останало. Когато в Ферари Крис Дайер трябваше да избере стратегията кого да покрият, Уебър или Фетъл, защото те решиха, че Уебър е по-напред точките, той е водещата фигура, примерно в Ред Бул, покриха неговата стратегия, нещата изглеждаха, нали, вече решени, без да се направи една калкулация, че ако така се завърши състезанието, Фетъл ще бъде световен шампион, той за първи път от началото на сезона. Това е една, как да кажа, това е една грешка. Да, Уебър, в крайна сметка Крис Дайер трябваше да напусне след това Ферари и общо взето кариерата, която беше така блестяща с Шумахер, за него се развива в една негативна посока, но това беше един конкретен момент, нали? Или в 2012 година инцидента с Грожан на СПА, или този на Сузука. Така че имаше много детайли, които, да, ако Алонсо беше, примерно, успял, ако Ферари бяха успели в втората половина на 2012 година да развият малко по-добре колата си, Red Bull просто ги удвяха с подобряването на своя автомобил, нещата можеше да се развият. Но не мисля, че това е, как да кажа, нещо, което може да бъде окончателно важно за една кариера. В крайна сметка Алонсо винаги ще има своите почитатели, винаги ще има своите противници. Един Джим Кларк, който смята всички за едва ли най-талантливия пилот на 60-те години, също има две световни титли. Това са такива, нали, данни, които имат значение, но хората по един или по друг начин преценяват и обичат или не един или друг състезател. Има пилоти, които никога не са били световни шампиони, а са били кумири и остават кумири. Един Жил Вилньов, например, е прекрасен пример в това отношение. Или Жак Лафит, когато французите продължават да обичат. Да не говорим за Белтуас. Белтуас има една победа във Формула 1. Това е по тази тема. Сега дали трета титла може да спечели Фернандо Алонсо в Формула 1? Честно казано, по-скоро си мисля, че едва ли. Защото нито отбора на Рено е в позиция, в която той може да се бори за спечелване на шампионата, нито има така ясна перспектива, че това може да стане скоро. В смисъл, Рено да се развие толкова бързо, че да се бори за първенството 2022, когато той евентуално още ще е в отбора. Нито пък самия Алонсо, според мен, е в същата кондиция, в която беше в тези години, за които стана дума, 2010-2012. Така че, според мен, по-скоро отговор е отрицателен, тъй като не смятам, че вече в тази част от кариерата си, от живота си, той, да видим, разбира се, как ще се развие сезон 2021, но той ще има, ако щете, същата енергия и сила да се бори по този начин, по който го виждахме в предходните години. И все пак капацитета на отбора, който те първа миналата година, реално 2020, нещата започнаха да се получават, да работят. Има, сега чувам, че ще има нови промени.
вероятно Марчин Бутковски ще поеме отбора, а Битабул ще вземе някаква по-различна позиция, което пак може да доведе до някакви така не съвсем добри резултати, защото винаги една или друга трансформация може да разклати една добре работеща структура. Хубавото за Алонсо е, че той е много близък с Пат Фрай, който реално ръководи техническата част и ще бъде много интересно самото представяне на Алонсо, но за титула, честно казвам, аз мисля, че и друг път съм отговарял, не мисля, че това е реалистично. Възможно е, разбира се, във Формула 1 всичко е възможно и ще бъде пък безкрайно интересно, ако станем свидетели на някаква такава битка. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.